И така, твоят ден продължава заедно с Ирена Тодорова, Асен Агов и Юлий Павлов. Здравейте, господин Агов. Ставам да ви поздравя, здравейте, защото тък повлизате в студиото. А как сте? Добре, благодаря. Какви са очакванията ви от днешния ден? Позитивни. Позитивни. Между другото, излезе информация в 24 часа, че ГЕРБ подписва споразумение с Продължаваме промяната Демократична България. Има и неофициално списък на министри. Ще задържим още малко с списъка с министрите, да, защото ще спекулираме доста. Госпожо Тодорова, след снощи това очаква на развой ли на събитията и може ли нещо пак в последния момент да се обърка? Остават по-малко 15 минути до връчването на първия мандат в президентството на ГЕРБ СДС. Очевидно това беше стратегически ход от страна на ГЕРБ да притисне Продължаваме промяната до стената и съответно да случат нещата, които така или иначе искат, именно 50-50 в управлението. С други думи, ми се струва, че Борисов изви ръцете на Продължаваме промяната и ако са верни тези сигнали, които получаваме в последните минути, че ще има кабинет и то с превес на министри от страна на ГЕРБ, означава, че си свършили работата. Добре, господин Павлов. Ами, аз още с нощи така останах впечатлението, че това изпълнение има повече театрални моменти, защото наистина е доста малоумно и от гледна точка на политическите сили и от гледна точка на международната ситуация да се ходи на предсрочни избори, да се направи този подарък, два подаръка на президента Радев. Единия със служебното правителство, но другия да му се даде шанс да стартира политически проект на парламентарни избори. Защото на европейски избори е един политически проект, това не е добър старт, там гласуват само твърди ядра. Така че все пак здравия разум, според това, което чуваме, надделява. И мисля, че тук вече може да интерпретираме поведението на ГЕРБ по много начини. За мен остана загадка само защо трябваше толкова да се бърза, вместо да се използва конституционния срок от 7 дни след връчването на мандат. А защо трябваше днес да стане? Политическо его или? Това е обяснението ви? Аз нямам обяснение защо толкова се бърза. Същата сценка може да се изиграе през седмицата или другата неделя. Господин Агов, вие какво виждате на терена? Аз ще по-далеч. Когато прочетах снощи за изявленията първо на ГЕРБ и след това и на ППДБ, останах оптимист, честно казано. Казвам, това е поредната изцепка на ГЕРБ. Дали те постигат това, което са искали в преговорите, ще видим най-накрая. Но при всички случаи аз отивам по-далеч и си казвам, защо е това поведение на ГЕРБ? Защо през цялото време те се държат като опозиция на управлението, в което участват? И вероятният отговор е, че ГЕРБ е в криза. И търси начини в криза и организацията на ГЕРБ. И това се потвърждава от най-различни източници, поне два източника, които познават и наблюдават добре организационните въпроси на ГЕРБ, казват, че организацията е в много тежко състояние. И по този начин те се опитват да поддържат общественото мнение в своя полза. Което е за сметка на всички ни. Като погледнем. За сметка на всички ни. Второ, аз нямам обяснение за поведението на Борисов. Ако той иска да запази авторитета си, затова отивам по-далече, той не трябва да критикува толкова и след това да гласува онова, което критикува. Защото така излиза. Всичко се гласува. Спомните си пренията около бюджета. Тоест, цялото това поведение ме кара да мисля, че те наистина имат сериозен проблем. Добре, а не може ли да се касае също така за липса на добри медиатори в тези преговори, които да свържат резултатите от самите разговори с лидерите? Тоест да представят така нещата, че лидера да не се възмущава, да не играе с егото си. Взимам повод от думите на господин Агов и се връщам на кризата на представителността и на политическите партии. Трябва да признаем, че всички партии са в политическа криза, не само ГЕРБ,
Ако погледнем парламентарно представените партии, ще видим, че няма нито една в топ кондиция. Всички имат своите вътрешни брожения. Сега, това, което казва господин Агов, до някъде има резон, но ми позволете да не се съглася с нещо конкретно. Безспорно, вътрешно партийния актив на ГЕРБ е притеснен от тази коалиция и все повече гласове вътре в ГЕРБ не искат коалиция с ППДБ. Това непременно не означава, че партията е в криза. От другата страна, обаче, наблюдаваме по-голяма криза и тя е свързана с това, за което вече вие говорите. Криза на комуникацията, на посланията, криза дори ако щете на лидерството. Тук имам предвид, продължаваме промяната и Демократична България. Така че ако гледаме кондицията на ГЕРБ спрямо тази на ПП и ДБ, ми се струва, че ГЕРБ са в по-добра кондиция, най-малкото и електоралните нагласи го показват. А това, което вие казвате за медиаторите, добрият лидер е и добър медиатор. Ние просто трябва да върнем лидерите на масата на преговорите и може би тогава нещата ще бъдат по-еднозначни. Господин Павлов? Ами, аз също не съм съгласен с голяма част от казаното от Асен Агов, защото да, както каза доцент Тодорова, има вътрешни проблеми, недоволство в всички парламентарни партии, особено в тези, които участват в управлението. Там има недоволство, защото всяка от тях счита, че би трябвало да има по-голямо парче от властта. Що се отнася до електорална криза, тя е доста по-сериозна при продължаване на промяната. И това е причината Бойко Борисов да си позволява да поставя ултиматуми, които, разбира се, с голяма доза блъв в тях. Но все пак той има едно на ум, че ако отидаме на избори, нали, ГЕРБ ще загубят малко. Може би 1-2%. Продължаваме промяната ще загуби повече и разликата всички изследвания дават е някъде около 5%, 5,5%. Не само нашите, и на колегите. Виждате, Галъп, Тренд, Алфа Ресърч, но и всичките дават сходни резултати. Така че и тук, ако може така да обобща поведението на Бойко Борисов, той се възползва от един добре известен принцип в шах. Заплахата е по-силна от нейното изпълнение. Заплахата да отиде на предсрочни избори постигна това, за което каза доцент Тодоров в началото, че той успя да вероятно, ние не знаем точно какво, но успя да постигне повече, отколкото е било договорено вчера до 6 часа. Тази нощ е договорено нещо повече. Поведението на продължаваме промяната Демократична България показа ли го? Между другото валят критики от опозицията. Не неочаквани, разбира се. За това колко жалко изглежда ли продължаваме промяната Демократична България по начина, по който се държали след брифинга на ГЕРБ СДС и техния отговор? Нас не мога да съдя и да правя такива оценки, кой как изглежда. Цитирам Костадинов, между другото, възраждане. Защото на смена на политическо ревю се намираме в една напрегната ситуация. Вижте, аз съм видял типичен пример и съм го видял и съм участвал в него на поступравленска криза за една партия. Така се разпадна СДС. По същия начин. Кризата в ГЕРБ, за която говоря, е същата криза, която атакува СДС като поступравленска криза. И въобще това е правило в политолозите, ще кажа дали съм прав, но струва ми се, че това е правило. Всяка партия, която управлява, след това изпада в криза. Дали тя е лидерска криза или е криза в организацията, защото ако по време на управлението си свикнал да господстваш в своя избирателен район, да се използвам този израз, изведнъж това чърдже се изтегли изпод краката ти. И ти губиш влияние на това място. И тя е съвсем естествена тази криза. Аз не казвам, не я казвам като упрек, а я казвам просто като нормално природно явление в политиката. И с това приключвам този въпрос. И от това страдат и лидери, и всичко останало. Що се отнася до другата част, кой е по-силен, кой по-слаб, аз и мисля, че разлика от 5% не е чак толкова голяма. Не го казвам, за да оправдавам продължаваме промяната, защото смятам, че те правят достатъчно много грешки и достатъчно много мълчат по разни въпроси. Макар Денков да постави впечатлението като един много почтен министър-председател и добър министър-председател, но те имат други грешки. А що се отнася до комуникацията и медиаторите,
Ами, извинете, кой е по-добър медиатор от един лидер? И тук е права колежката, като казва, че лидерите трябва да участват и те трябва да водят преговорите. Екипите да подготвят документацията по преговорите, но съгласието и окончателното затваряне на коалиционно или друго споразумение да бъде извършено от лидерите. И тук да присъединим към разговора и Движението за права и свободи като акцент в политическия терен, защото интересна позиция дойде от ДПС тази сутрин, конкретно Делян Пеевски, който призова да се разберат до 12 часа, да си подпишат документа и да се постави ново начало за България. Как ви звучи на вас това послание и колко ключов наистина партньор или не партньор е ДПС за ГЕРБ и за ППДБ? Ми изглежда на този етап е незаобиколим фактор и трябва да си го признаем. Тук интересното е, че след дългото мълчание на Делян Пеевски, той отново се обажда, може би в някакъв ключов момент от позицията на по-високото лидерство, което е забележително от гледна точка на риториката и политическите дискурси. Самия Пеевски, както и Борисов, съдържат така, сякаш властта е изконна за тях и им принадлежи по право. Така че от гледна точка на политическата комуникация, този ход на Пеевски идва също в точния момент. Той пак е насочен повече навътре към собствените членове и симпатизанти и, разбира се, внушава навън, че без него нищо не може да се случи. Там видяхме, между другото, в неговото открито писмо, че той заговори дори за това, че каквото и да се случи в полза на държавата, те са склонни да подкрепят всяка една политическа формула, което показва една претенция, която вече е надпартийна, претенция, която мисли за едно ново начало за българската държава. Въпрос е, може ли правителството без подкрепата на ДПС? Правителството без подкрепа на ДПС може. Но, първо, има все още да се избират органи, особено в съдебната система, както и КПКОМПИ, които изискват мнозинство от 2/3. И независимо какво ще пишат в това споразумение, нали, аз го четох, то е доста мъгляво, нали, и така нататък. Но независимо от това, на практика, тези Висшия съдебен съвет, Висшия прокурорски съвет, инспектората и КПКОМПИ не могат да бъдат избрани без гласовете на ДПС. Опитите за търсене на друго мнозинство, примерно с БСП, не стига. Значи трябва да бъде БСП плюс продължаваме промяната. Възраждане може би стига, но аз не мисля, че за когото и да било в тази коалиция, особено нали, за ППДБ, Възраждане е по-приемлив партньор от ДПС с тяхната външнополитическа позиция. Така че ролята на ДПС е важна за избора на тези органи. Освен това, все пак поведението на продължаваме промяната, така, което известно време беше в стил изтъкахме си платното, сега ще ритнем кросното, няма как да бъде прието от ДПС и това предизвика определени противоречия. А колкото до поведението на Делян Пеевски, той не за първи път се явява в положението на човек, който казва нареждам утре слънцето да изгрее. Когато нещо вече е договорено, случило се и така нататък, той излиза и го оглася. Точно както каза доцент Тодоров, това е насочено към даже не навън, това е насочено към неговия електорат. Защото хората отвън знаят много добре какво се случва, да не говорим, че вероятно тази нощ те са били важен фактор за излизане от така мини-кризата. Добре, господин Агов. Нямам какво да добавя тук. Защото утре до 12 да свършите една работа ми се вижда много невъзпитано като поведение в политиката. Такива ултиматуми, общо взето, се посрещат винаги враждебно. И Делян Пеевски с нищо не прави, не дава като полза с това изявление. Общо взето трябва да се разберат други, а не той да нарежда какво да правят. Следователно... Той казва, че ДПС ще подкрепи правителството. Отварям в момента, за да съм максимално коректна в... Да, чета го това, да. Разбира се. Тоест, ДПС за свидетелство за пореден път подкрепата си към правителството. По-скоро това е любопитното в случая. Любопитно до толкова, доколкото... Ако ДПС оттегли подкрепата си, ще се счупи ли с глобката? Не. Няма да се счупи, но няма да се изберат регулаторите. Тук Юли
каза много ясно какво зависи от ДПС. Сега, аз намирам, че такова изказване и въобще това поведение на ДПС пустила пътя за това да предложат кандидати за тези регулаторни органи, които са още освен уне избраните от юли, за да участват в това разпределение. Нищо повече не виждам в поведението на Пеевски. Колеги, моля ви само да давате на сплит президентството, защото гледам, че е 12 часа. Нека си върви картина, нищо, че е празна залата. Извинявайте, господин Алов. Ще кажа още една дума само. Имайте предвид, че не приемам това, че е обърнато навътре. Делян Пеевски не е популярен в ДПС. Независимо, че беше избран. Обърнете внимание на замерванията. Подкрепата за Пеевски или одобрението за Пеевски е по-ниско, отколкото е подкрепата за електората на ДПС. Следователно, и самия факт, че той беше леко подбутнат настрани, айде да кажа леко, за да не кажа по-тежко, беше подбутната страни и получи един ортак в председателството в лицето на господин Чакъров. Следователно, не е еднозначно всичко това, което прави Делян Пеевски. Смятам да спра да му обръщам толкова внимание, но това в крайна сметка не тревожи никого май. Госпожо Тодорова? Аз пак се връщам на това, че продължавам да твърдя, че този тип поведение е насочен повече навътре към Движението за права и свободи, точно защото той няма необходимата популярност вътре. Е необходимо да стабилизира ролята си на политически лидер в Движението за права и свободи. Така че такъв тип поведение показва няколко неща. Аз съм този, който отново ще ви върне в играта. Аз съм този, който ще ви вкара официално във властта. И аз съм този, който е необходимия инструмент за преидентифициране на етническия характер на Движението за права и свободи. Така че тук продължавам да настоявам, че такъв тип послания, те са важни наистина и за членовете и симпатизантите на Движението за права и свободи. А иначе е парадоксално, че самото ДПС има по-висок рейтинг от това на Пеевски. Между другото, няма никаква промяна, струва ми се, в последните месеци на тази тенденция. Добре, ако излезем вече извън ДПС и погледнем към президентството, какво можем да кажем за поведението на президента Румен Радев? Обрали се той, даде ли възможност за време? Зададе въпрос, между другото, по време на консултациите. Имате ли нужда от повече време? Какво се случва в момента в тези взаимоотношения между институциите? Сега, очевидно, са го посъветвали, че такова прекалено враждебно отношение, каквото демонстрира при предишното връчване на мандатите, не му се отразява добре на публичния имидж. Така че той се държа по-обранно, мисля, посъветвам правилно. Другото, което обаче ми направи впечатление е, че независимо от това, че Мария Габриел директно каза, че имаме нужда от малко повече време, той това не го спази. И ако не беше събитието, злостасното, кончината на патриарха, той щеше още в петък да връчи мандата, а не днес. Да. Тоест, той очевидно се опитваше, според мен, да постигне едно от двете. Да оставя по-малко време, за да може да не се разберат, нещо да обърне колата и да се стигне до предсрочните избори, които той вече не признава публично, че иска, но естествено работи в тая посока. Знаеки, че това е по-малко вероятно, според мен той имаше друг замисъл, времето да е малко, за да не могат те да постигнат споразумение за дългосрочно управление. Да са принудени така на тъгъдък да направят ротацията, без това споразумение, да има споразумение най-много за 9 месеца, да речем, и след 9 месеца да започнат същите препирни. Мисля, че това, което се случи, като категорично не оправдавам публичното поведение, за което говори господин Агов, нали, начина по който се поставят ултиматуми в последния момент, така нататък. Но крайният резултат ще включва и споразумение, а това е много важно, за да се надяваме, че ще имаме едно стабилен, пълен мандат на Народното събрание. Добре, господин Агов, по отношение на президента. Хубаво е, че припомнихме онази грозна сцена, когато връщаше мандата на министър-председателя Денков.
явно, че е бил посъветван. Но второто, което искам да отбележа, е влиянието на международния фактор, т.е. войната в Украина и отношенията с Русия върху поведението на някои среди в България, включително и на президента. Те, според мен, тези среди, които са пропутински настроени, виждат някакъв шанс нещата в Украина да се обърнат по начин, по който те да могат отново да черпят енергия от поведението на Русия. И въобще да имат някакъв повод да се, как да кажа, да се изравняват с, да речем, Виктор Орбан. Това ми дава основание също така да мисля, че те си правят грешна сметка. Украина не може да бъде победена. Казвам го абсолютно категорично и с цялата си убеденост. Защото следя много внимателно. Да разчитат на Тръмп е просто грешна политика. Те разчитаха на Тръмп и в предишните избори, и Путин, и тук нашите хора отваряха шампанско. Но в крайна сметка загубиха. А сега шансовете да загуби Тръмп са още по-големи. Те, ако четете внимателно... Само да не влизаме в международните теми изцяло, да. Само едно изречение ще добавя. Тръмп беше излъчен като кандидат от твърдия електорат на Републиканската партия. Той е 28% от целия електорат на Америка. 38% е твърдия електорат на Демократическата партия. Следователно, само този електорат по никакъв начин не стига, за да бъде избран Тръмп. Тоест, надеждите на тези хора у нас, включително според мен и президента Няма да се Радев, оправдаят. Нямат никакво основание. Да четат по-внимателно у нези, които трябва да го съветват. 12 часа и 7 минути. Само да кажа, че 7 минути по-късно ГЕРБ дори не са в сградата на президентството. Още явно са в парламента и не се появяват. Това е камерата ни отвън пред президентството. А вътре виждаме празна зала. Това какво означава? Може ли мандата на практика да не бъде връчен? Наистина безпрецедентна е тази ситуация с такова закъснение. Честно да ви кажа, в последните буквално години не знам как да коментирам такъв всичко тип. Всичко е възможно. Да, тъй като символите в политиката, които ние традиционно разчитаме като някакъв вид стратегия, не винаги са съвсем обезпечени от гледна точка на собствената им претенция. Така че такова закъснение би могло да означава, че това са и финалните штрихи към самото споразумение и приложение едно с прословутите имена и министри. Тоест можем да го разчитаме като такъв знак, че Мария Габриел ще дойде с папка с кабинет. Готов кабинет. Не ми се струва, че ако няма такъв разговор, щяхме да видим такова закъснение вече от 10 минути. По-скоро вече те ще върнат мандата. Господин Павлов? Мен символната част не ме вълнува толкова, защото това утре ще се забрави или други ден. Мен ми интересува конституционната страна на въпрос. Значи, конституцията не е предвидила какво се случва, ако поканение за да получи мандат, и искам отново да подчертая, че мандат се връчва не на партия, не на парламентарна група. Мандат се връчва на кандидат за министър-председател. Това е много важно, дали да не се бърка. Защото ние говорим мандата на ГЕРБ, на този... Не, мандата е на Мария Габриел, както и преди това беше на Денко, а не на ППДБ. Та, какво се случва, когато излъчени от парламентарната група кандидат за министър-председател не се яви. Конституцията не решава. И тук може би ще се отвори възможност за тълкование от страна на президента, който като изчака някакъв разумен срок, не знам, ще реши, че мандата първия не се е състоял и да пристъпи към втория. Опасна игра е това, според мен. Господин Агов, има ли резонно в разсъжденията наистина за Конституцията това, че не е описано как се действа в такава ситуация? Сега, няма ги? Сега, ние се впускаме в догадки. Догадки, да. Ама зависи колко ще закъснеят. Да, защото е твърде необичайна тази ситуация. Отгоре на всичко в Конституцията да добавя към това, което каза Юли, никъде не е записан час за връчване. Тоест, има определена дата. Беше петък, стана понеделник поради обстоятелствата, които изложихте. Следователно, ако закъснееш, какво следва? Да видим. Да се разсъди президента и да не връчи мандата. Или пък, кой знае, нещо друго да се случи. Или пък да влезе някой да каже,
станала е катастрофа, докато са пътували към президентството от парламента, а парламента отсреща. Така че това също се изключва. Следователно, моето предложение е да не се губим в догадки, защото можем да направим абсолютно грешни изводи. Виждаме в момента преговорния екип на ГЕРБ. Теменушка Петкова, Мария Габриел видях също. Но нека да дадат колегите по-близкия план, да не изпусна някого и да имаме добра видимост. Но да, добре, очевидно, да видим сега президента дали се е разсърдил или не. А може да е бил предупреден, между другото. Може най-вероятно са освободили да го предупредят, че се забавят. Не, защото другото би било ужасно невъзпитано. Такъвто и да е президента, това е институция. И след като си се съгласил да отидеш в даден час, да не отидеш е силно невъзпитано. Добре. Госпожо Тодорова, да ви дадем думата и на вас. Аз не си я взимам думата, защото не знам какво да кажа, честно казано. Но така или иначе, това, което наблюдаваме в момента, е поредното доказателство за тази криза на институциите, в която се намираме. И тук наистина става въпрос за президента като субекта за кризата, в която се намираме в последните няколко години. Ние свикнахме да се нарушава протокола, да се нарушава предвидимостта, логиката, въобще стигаме пак отново до политическото лидерство. И в общи нашия анализ е сведен до това малко махленски да коментираме дори някакви сюжети. Така че да видим. Наистина не знам какво да добавя в момента. Ще видим сега дали ще говорят пред камерите на влизане. Подозирам, че по-скоро ще подминат колегите и ще направят изявление след това. Виждаме Мария Габриел, Николай Денков с нея обаче. И Кирил Петков. И Кирил Петков, Стеменушка Петкова, Никола Николов виждаме и Райан Назарян до него. Очевидно са стигнали до подписване на споразумение, за да се явят в такъв вече смесен състав. Да не бързаме с изводите, моля ви. Да не бързаме с изводите, защото... Допускате ли, че ще отидат в президентството да получат мандата на ГЕРБ СДС, а Денков и Петков, ако не са се разбрали? И могат да отидат да обяснат защо не са се разбрали. Да. Ето, една хипотеза. Но тук, поне ли се губим в догадки и хипотези, нека да чуем какво става там. Аз подкрепям вашата теза, госпожо Инджова, че това е почти сигурна индикация, че са се разбрали. И това е още едно потвърждение, че проучвателният мандат се дава на човек. Дава се на кандидата за министър-председател. Затова отиват и от двете парламентарни групи с него. Да покажат тази подкрепа за този кандидат за министър-председател. Това е много хубаво. Което е още една форма на цинизъм. Нали, ние виждаме до каква степен тези хора не се харесват. И дори сега да изиграят този пореден театър пред публиката, че те са единни в това си становище и взето решение да управляват заедно в държавата, никой вече не вярва на това. Хубави са жестовете в политиката, но ми се струва, че това е излишно. Няма да се съглася, защото в политиката ние сме изпратени или са изпратени те от избирателите. Не е техен личен избор. И не са изпратени там, за да се женят между си и да се разбират и да ходят на театър заедно, а просто за да свършат определена работа. Следователно, дали се понасят или не се понасят, няма никакво значение. Никакво значение. Има значение, ако си достатъчно възпитан, това, че не понасяш някого, да го прибереш в себе си и когато се занимаваш с политика, да уважаваш избора на онези, които са го изпратили онзи, когато не понасяш, в парламент. Защото това е уважение към избирателите, а не към определен човек. Много често в българската политика политиците забравят това обстоятелство, че те не са автономни личности там. Те са представители на няколко хиляди избиратели. А доколко избирателите забравиха ареста на Борисов от страна на Продължаваме промяната Демократична България, протестите пред президентство, в които се викаше вън мафията, корупцията, Пеевски, Борисов и така нататък. Всъщност избирателя разбрал ли е политиката в този ред на мисли? Понеже няма друга алтернатива, ние сега ще управляваме, за да свършим добра работа за вас. Или избирателя ще ерозира доверието си спрямо една или друга политическа формация? Аз разделям избирателите от гражданите. Общо взето, гражданите са на друго мнение в България. Не са на същото мнение, което са, да речем, част от избирателите, защото те са разделени. Едни гласуват за една партия, други за друга.
Гражданите искат стабилност, искат сигурност и, ако може, повече благоденствие. Това е. Следователно, същото го искат вероятно и избирателите, но избирателите гласуват за онези, които според тях могат да дадат, могат да дадат това, да, нещо. Казвам го в смисъла на разочарованието, което търпят най-вероятно част винаги избирателите на ППДБ. Винаги има разочарование. Когато си в управлението, винаги ще има с какво да разочароваш хората. Защото има върхове и спадове в едно управление. Това управление 9 месеца, което Денков оглавяваше и Габриел беше негов вице, постигна много. И това се, не знам защо се премълчава. Независимостта, енергийната от Русия, Шенген и така нататък. Вече вице-президентът Илияна Йотова и държавния главар Румен Радев, който поздравява преговорния екип. Предлагам да се прехвърлим за атмосфера и после ще коментираме с вас това, което ще чуем. Добър ден на мен. Уважаема госпожо Петкова, в качеството ви на заместник-председател на парламентарната група на ГЕРБ-СДС, заповядайте да обявите вашия кандидат за министър-председател. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, на свое заседание парламентарната група на политическа партия ГЕРБ и нашите партньори от Съюза на демократичните сили взе своето решение и определи госпожа Мария Габриел като кандидат за министър-председател, който да получи поручвателният мандат за съставяне на кабинет. Госпожа Габриел е един спорен авторитет, политик с изключително добра репутация, както в България, така и в Европа. Така че смятаме, че това е една достойна кандидатура и ще се умее да се справи с тази наистина тежка задача. Заповядайте. Уважаема госпожо Габриел, в изпълнение на член 99 от Конституцията на Република България ви връчвам поручвателен мандат за съставяне на кабинет. Заповядайте. Благодаря. Да напомня, че имате 7 дни за представяне на структури и състав на Министерския съвет. Благодаря, уважаеми господин президент, уважаеми господин вице-президент. Поемам мандата от името на парламентарната група на ГЕРБ-СДС с чувство за отговорност. С отговорност за това, че България има нужда от стабилност, но стабилност, която се гради на ясни принципи, на публичност, на споделена отговорност и на равнопоставеност на тези, които решават да носят отговорността за България. В тази връзка, господин президент, бих искал да ви помоля да седнем, за да споделим още няколко допълнителни информации с вас. Ако нямате нещо против, бихме искали да ги споделим тук. Разбира се, това е твърден ритуал. Благодарим на медиите. И така, за съжаление, медиите сме изгонени точно в най-важния момент да чуем тези информации, цитирам госпожа Габриел, които искат да споделят на президента Румен Радев. Ще чакаме, определено ще чакаме да видим. Подозирам обаче, хайде пак ще направим моята прогноза, че поемайки мандата с отговорност, както каза Габриел, би следвало да има план за действие съвместен. Господин Агов, как ви се струва? Не чухме Денков. Той нямаше и място да говори тук. И така, че предвид на начина, по който се отнесе президента към него, когато му връчваше мандата, аз си мисля, че е особено усилие от негова страна да дойде пак в президентство. Да. Но така, че не бива да го упреквам, ако мълчи. Но тъй като в България на жълтите павета една тайна трае около 3 дни, не повече. И веднага се научава. Много по-бързо се научава от тези 3 дни. Някога Стамбулийски е знаел точно кога ще бъде преврата срещу него, но така и не го предотвращава. И от собствени си опит знам, че едно закрито заседание с конфиденциална информация, която се изнася там, някъде до вечерта вече се знае каква е тази информация. Следователно, какво точно толкова специално бих споделила госпожа Габриел с господин Радев, пак не ме интересува чак толкова много. Нас не трябва да ни интересува
поведението на правителството, което ще бъде оглавявано от Габриел, в основните посоки, за които беше създадена тази, тази коалиция, не коалиция, както я наричат, или сглобка, която не харесвам тази дума, никак, тя е грозна дума. Но веднага искам да добавя, че ме интересува какво ще стане с осъществяването на съдебната реформа. Нещо много важно, за да има справедливост. Второто нещо, какво ще стане с главния прокурор, кой ще бъде, какво ще стане с борбата с корупцията и най-вече какво ще стане с поведението на България като надежден съюзник в рамките на тези трудни времена за свободния свят, от който сме части ние. Добре, финални думи от вас. На мен ми се струва, че едно такова мълчание по-скоро подсказва, че днес няма да видим пълния състав на кабинета. Най-вероятно ще се възползват от конституционно предвидения срок. Тоест, днес окончателно, според мен, няма да разберем кой ще управлява в крайна сметка държавата. Добре. В лицето на министрите имам. Да. Състава на кабинета. Аз искам тук само да внеса някои уточнения. Значи, освен, че хората като цяло, не само избирателите, разбират, нали, мнозинството от тях, разбираме в какво става правителство, но и мнозинството от избирателите на ГЕРБ и на Продължаваме промяната разбират тази необходимост и то те я разбираха преди изборите. Ние правихме изследвания, коментирали сме ги тука, че още преди изборите беше ясно, че ако не може тяхната политическа сила да получи мнозинство, да управлява сама, или с някой по-малък партньор, то вместо нови избори по-приемливото е да се направи такава коалиция между двете, между първата и втората политическа сила. Това бяха 70% от избирателите на Продължаваме промяната и 77% от избирателите на ГЕРБ. Разбира се, тук всичките тези театрални сценки, те се играят заради останалите там съответно 25-30%, които не харесват тази политика, защото това са така наречените ултраси, както в футболните агитки, така и в политическите, между политическите фенове има ултраси, които не приемат това управление и искат избори до дупка. И за това те трябва да бъдат удовлетворени. И за да завърша само още две неща. Едното е, че това нехаресване, за което говорим, то ще приключи до лятото. Минат ли европейските избори, няма да има нужда вече да се демонстрира нехаресване, тъй като след това, следващите парламентарни избори ще бъдат чак 2 години и половина след това. И това нехаресване няма нужда да се демонстрира. И за финал, нека да почетаем нещо, което се забравя от много анализатори, че тези две политически сили не са политически алтернативи. Те са личностни алтернативи. Но това, за което говореше Асен Агов, по тия въпроси те противоречия нямат. Те нямат съществени противоречия, нито по отношение на политиката към Украина, нито по политиката по отношение на НАТО, нито по бюджетните въпроси, нито по социалната политика. Ей Богу, те не са политически алтернативи, това трябва да си има предвид. Аз ви благодаря за този разговор, благодаря ви за този анализ. Искате нещо да добавите ли, господин Агов? С цялата олелия от снощи видяхме една развръзка, която изглежда като хепи-енд в посредство на американски филм. Абсолютно така изглежда. Абсолютно така изглежда. Благодаря ви още веднъж, че бяхте тук и че отделихте от времето си да проследим връчването на първия мандат. Очакваме изявленията след приключване на разговорите между Румен Радев, президентът, и представителите на ГЕРБ-СДС и Продължаваме промяната, Демократична България. Новините сега.